So we are talking with Mrs. Nourini Kassim, chief. Интервю с Нурини Касим, генерален директор на Малайзийската национална агенция по печата Бернама. Агенция Бернама е националната информационна агенция на Малайзия. Отразяваме всички новини в страната. Агенцията има около 1000 служители. Повечето от нас сме журналисти, но имаме също радио и телевизия. Затова за мен е важно да присъствам на Световния конгрес на информационните агенции в София, за да разбера пред какви предизвикателства са изправени информационните агенции по света. Искам да ви попитам по темата за медийната собственост и как гарантирате редакционната независимост във вашата агенция. Агенция Бернама има свой основополагащ устав. Той осигурява нашата редакционна независимост, защото тя е вписана в него. Но аз мисля, че агенция Бернама има роля и да помага за изпълняване на националния дневен ред, като предава правилните послания. В това отношение ние сме частично финансирани от правителството, така че ние имаме определени задължения да работим за защита на националния интерес в областта на националната сигурност, за противодействие на фалшивите новини и неща от този род. Какво смятате за състоянието на медиите днес? Пред какви нови предизвикателства са изправени те? Сега всички сме в дигиталната ера. Преживяваме дигитална трансформация. Пред всички нас стои предизвикателството да се променим, за да останем в крак с времето. Защото информационни агенции като Бернама и много други тук са създадени преди много време. Ние сме традиционни медии, но сега с онлайн порталите, с дигиталното съдържание, ние трябва непрекъснато да се развиваме, за да останем актуални и да не губим позиции. Относно актуалното предизвикателство, фалшивите новини, какво трябва да направим, за да се справим с това много сериозно предизвикателство? Това е много голямо предизвикателство и в Малайзия. Политическо, социално, както предизвикателство и за отделните общности. Необходимо е фалшивите новини да бъдат бързо разпознавани от истинските, но с всички тези нови технологии това е трудно за нас. Като отговорна информационна агенция, ние трябва да се опитаме да споделяме с нашите читатели, с обществото като цяло, коя новина е фалшива и коя не е. Като официална медия, трябва да им казваме за какво да внимават, така че да не попадат в капана да вярват на информации, които не са верни. Оптимистите, че истинските новини ще вземат превес над фалшивите в по-дългосрочен план. Сред толкова много фалшиви новини, мисля, че хората започват да се връщат към утвърдените медии, за да разберат кое наистина е вярно и кое не. Има толкова много информация в интернет, WhatsApp, Facebook, социалните медии, YouTube. Хората трябва да разберат дали съответната новина е вярна или не. Затова, след като я прочетат, те отново се връщат към традиционните медии, така че да, агенцията имаме своята роля. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря много и аз.